Ben Zahari, fi-a venit și te gosti. Tate! Băbacică ги доведе. Каза, че ще звънне утре. Кого се катиш така? Пишка ли ти? Да. Годен съм. Имам в кекс на мама раница. Кекс от мама в раницата? Да. Има нещо черно по него. А, яйла. Ела, моето момиче. Двете заедно ще отидем по-женски в туалетната. Какво става днеска в училище? Кристиан ме удари с една топка, но аз после реших да не го ударам. Ми, добре си направил. Правилно. Може да проверя дали си жив. Нищо не чувам. Май не си жив. А, нали може да проверя и мама като дойде. Да видя дали и тя жива. И мама, и аз сме живи. Искам да го видя какво му е физиона. Той е рус, той е принц. Да, така му е физиона. Ти от кога се намери така? Ами, не знам. От някъде. Ау, да, супер. Ще потанцуваме. На къде е парто? То аз ще ви покажа. Обаче ми дай ръка. Още има огън тук. Да, защото отидат на парти. И тук е партията, те сега са женили и сега те ще се целуват. Има пожар! Махайте се всички! Умирам. Деца, трябва да ви кажа нещо. Тези дни мама ще има много работа и няма изобщо да се прибира вкъщи. Да й помогнем да свърши по-бързо. Ние не можем да й помогнем. Трябва тя сама. Ние можем само да се молим да се прибере по-скоро у дома. Няма да стане това с молбата, тате. Защо? Ми, аз за каквото и да съм молил, не съм го получавал. Помолих за жестица по околицата, ама им писаха петица. Днес помолих за една вафла, ама нямах пари, не ми я дадох. Е, какъв е тогава извода? Като не става с молба, как става? С пари, татко, трябва да си купиш вафлата. Аз и да те уча. Учителката по-български казва, че нищо не идва даром на този свят. Добре да го знаеш това. Така е, да. Ще го запомня.